Защо не са събери печи, къде играят Пикас, путия, Какви са ти с ретарди, бе, брат? Give him my Give nigga, I'm okay. Just give him What way, why not? Митко, брат, киловите ще ги сравняваме ли, Митко? Опа! Който е? И аз не съм за скак. Гледайте тук, тук. Зато и себе Не, съм то ти точно грапал. няма смисъл. Има, играй. Не се отказвай никога. Славици винаги се Кой да ям? отказват. Ама тос обаче знай къде съм, майка му да знам. Оле. Пуша пише! Мършо! Ей, мършата! Това обаче беше тежка гава. Кучор кик. Кучор кик. Горе в ляво има и... Къде си, бе, брат? къде си? Я се набив! 96-9 съм му набил на то, майко, 2 кг и 96-9 ще А, взем педера. чакай, без исках да вълт на Доня. Доня, не. Исках да... Ооо, познайте кой сега в момента ще кикне. Не, исках да Ушите, кикна. О, Исках да кикна Познах. Доня. Там то няма смисъл вече, бе, брат. Айде, сега Тук ще те разчема булшит това от тебе. мартела, Виж на кое място ти, брат. Ти си на неговото място, Митко. Ти се бахти булшита, брат. Как е газа ти? Хакът ти, майка. Как ще газа с килограми, брат? Как му си газа? Килограми са ти как? Най-големите килограми в света. Але, пресе фоно F2 лайнар. Бомбата е долу. Ще дойде един. Аре, умирайте. Аз съм на 75, брат. Аре, бе, брат. Аз отивам да ям. Аре, бе, Митко, брат, ти си на 3, аз после съм за тебе, бе. Мос. Да, брат, ай си, бе, не, аз искам да не искам да игра вече. Митко, ей, ти си най-големия слабак си тъп, блокваш ма, бе. Балък. Верно. Аре, умирай, бе. Балък, бах, ти няма игра повече с Не бях тебе, за мула. тебе, бе, мълбник, сега ще ти покажа рекорда, че не съм бил за тебе. Не беше ли за пет? Не бях. Май, То се остана с демица, пускам. Митко, ко стана с демиджа, бе. Балък, ко стана с демиджа, кой на последно пред Кой теб? хаква, кой хаква? Ти, кой? Аз даже не съм с хак, бе, Балък, ай умирай, бе. Балък, лека Балък, но... Аре, залягай, бе. Пускате тия мале, но... Бобено кюфте, бобено кюфте. Бъса. Къди да Дейвича? Той се намаля демиджа като ме биеш мене, отидам. Ти до колко пъти си умирал, бе? Under един. Топ с... Двама under. Бомба. Тя, брат, тя манга. Бот, нуб. Аре, бе, брат, знаех. знаеш къде? Знаех си мършат. Къде? Конектор, гледай, бе, Балък. Конектор, нали беше конектор, е мълбник? Ти си много сълче. Сити! Това е Сити, не конектор. Майко, ти си слаб. Ти си осъновен. Майка ти е осиновена. Ти си осиновен. И да, ти си от дома. Ти си от дома, бе, брат, за серац. Ти си от осъновените хора, дет никой не ги иска. Им дай